Скъпи приятели, днешният ден по принцип е направен с тематика, която много от вас не знаят. Този ден не е направен заради мен. Този ден е направен за памет на Леля Ванга, без която аз нямаше да съм жив, нямаше да съм това, което съм сега. Спа си и, както си спа, 3 часа точно, 3:00, усещам, че в стаята ми има човек. Аз го усещам, няма как да го сбъркам. И отварям си очите и се вкамених. В ъгъла Леля Ванга се появи. Ще ме прощавате, но пряко като говоря за нея се насълзявам. Появи се. И като почна да ме хока. Ти кой си? Че ще се откажеш от това, което е дадено. Аз викаме погледни, това бях. Защото аз на моменти говоря с нейния език, но това в никакъв случай не искам да ви смущава. Аз погледни какво бях. И слепа, и така, и онака. И вика, и цял живот помагах. Няма да се откажеш от това. Защото от тук нататък, яке съм за тебе, ще ти помагам и ще го правим заедно. Почнах тогава, в този момент, почнах да рева като малко дете. До сутринта до 6 часа не съм спял да се тръсна. Какво се случи за повода на това събитие? Аз го правя най-вече за благодарност към тази жена, защото когато тя си отиде, хората я забравиха, защото никой, освен Володя Стоянов, не направи песен за нея, защото тя отрила сълзите на много очи и предзапяла много блоки. И дръзнаха да се спомена нейното име там, където не трябва. От тук нататък искам да заявя пред цялата публичност. От тук нататък, който има нещо против Ванга, ще си има работа с мене и те, които са над мен. Това го казвам съвсем отговорно. Така какво се случва в Света неделя? Причината за това събитие, след като няма вече да ви занимавам с това. Седя си аз и докато тече молитвата, Ванга и вика, слушай сега, на 16.04.2016 година и ми каза кое заведение, ми го посочи. Не каза Червило, не каза Лотри, каза местото. Ки направиш това и това. Защото е време българския народ да се събере, защото е време на тези българи да почнат да гледат българското и защото, както го каза, тя ще го съкрата, писна ми да ми троват кокалите с глупости вече. Не съм го заслужил. Аз оттам вода. Стоя, молитвата, минава, ставам, тръгвам. Аз седя на 116 в църквата. Стари не знаете, има страни номера. Защо сме избрали днешната дата? Значи, 16 април 2016 година. Томболата, която всички вие ще участвате, снима точно 16 награди. Че съм почитател на господин Стоянов. Ванга каза, че той трябва да пее на това събитие. Каза, че извикаш войводата, друг няма да ви пее. Имам голямата радост да ви представя един истински българин, един истински патриот и един от малкото останали приятели на Ванга, защото знаете, че тя беше предадена. Представя ви с радост господин Володя Стоянов. Здравейте, скъпи приятели, на пътуването към човешката душа, която е пустинник в днешно време и като потомък на бесите, на траките и лирите, на медите, от които са черпили пророчества световно известни исторически личности. Сега ще ви изпея песента "Балада за Леля Ванга", единствената песен, написана за нея, която тя е чу. Музика. На китарата свири Максим Горанов от Диана Експрес. Цял живот от себе си раздаде, живя с болката човешка ти. Дойде като вълшебна приказка във вихъра на смутно време. Леля Ванга, ти светица толкова земля, и към си
Твоето име бе надежда. Леля Ванга, ти олтар за всяка болка. Много мъки те понесе, много мъки и обиди ще пребъде. Благодаря ви, скъпи приятели. Пожелавам успех на това благородно начинание на Маки Ивайло и дай Боже да има повече българи. Дойде време да се защитаваме лично нашата родина. Искам да обявя, че започва записването за курсовете, за които казах. Те ще се записването става на телефоните, които имате всички. Казах още веднъж, че сумата на курса няма да е голяма. Аз поемам ангажимента, една немалка част от тях, от тези пари, да отива в фондация Ванга, защото не само така трябва, а защото това, което тя ми каза, свързаки се с мен неотдавна, е, че обърнаха го на касиерство там нещо не. Там нещо, колко превърнаха на печатърница с... Как не? Така че, записването вече тече. Сега, ще направим следното. Ще се поразходиме. Само че къде ще се поразходиме? Няма да плуваме във водата. Душата на всеки един човек е волна птица. Ние сме затворили тази душа в телата си, които живота по някакъв начин ги е затворил в неговите окови. Защо са казвали, че човек, като се отиде от този свят, полита? Защо да не политим още сега?